Здравейте! Днес ще говорим за това как да си направим Gmail акаунт. Влизаме в gmail.com, натискаме създаване на профил. Тук съответно въвеждате вашите имена. Така, Антуан. Сега тук потребителското име. Това потребителско име вече се използва. Така че може би ще трябва да дадете ли някои от примерите, които ви дават. Или аз ще пробвам с друго. Момент само. Антуан. Така, парола. Тук няма да коментирам. Трябва да използвате 8 знака. Мисля, че трябваше да има поне една главна буква. Тук си избирате рождената дата. Какъв пол сте. Телефон за момент може да не слагате. Текущ имейл адрес може да сложите, ако имате. Той ще ви служи, ако имате примерно в ABV, може и него да въведете. Тук трябва да въведете този код, както виждате на картинката. Този текущ имейл адрес ще ви служи по-късно, ако случайно си забравите паролата. Сега тук следващата стъпка, че приемате условията на Gmail, на Google. Сега тук трябва да въведете вашия телефонен номер. Не винаги го иска. Преди не ми го е искало. Но сега в последно време, откакто регистрирам акаунти, от време на време ми иска телефонния номер. Сега въвеждате си вашия номер. Оставате го да е на текстово съобщение, натискате напред. До няколко секунди ще получите кода за активация. Тук въвеждаме нашия код и натискаме напред. Искам да ви поздравя за това, че вие тук що създадохте вашия Gmail-ски акаунт. Моля, не си забравяйте паролата, защото този профил тук нататък ще ви стане любим, ако до сега не сте го ползвали. Има много безплатни неща, като Google календар, Google Drive, които са супер полезни за бизнеса, не само за бизнеса, и за работа вкъщи. Винаги може да посетите и да лайкнете Facebook страницата на Gibbon.bg, за да получавате още и допълнителна информация. Ще се радвам да ви видя тук и успех на всички и до нови срещи!